Здравейте, здравейте, приятели, здравейте, колеги. Аз съм Стоян от Мана България и вие гледате следващия епизод на Бързи трикове от Мана, където искам да ви споделям много накратко и много набързо неща, които ще са ви полезни във вашата работа и ще ви облегчат работата. И докато сме още на тема бъркане, тъй като в миналия епизод ви показах как може да бъркате вашите разтвори без да ви се върти кофата около краката, затова сега в този епизод искам да ви покажа как можете вие да измивате вашите бъркалки много бързо, без да е необходимо те да се мръсни. Тъй като, честно казано, когато отида на някой обект и видя някаква бъркалка на някой майстор, която е една топка, буца, гипсова шпакловка или теракол, и честно ми става лошо от това нещо. И точно за това искам да ви покажа как можете много бързо да си чистите бъркалките и да не губите излишно време в това. Научете вашите работници как да го правят това нещо, за да имате едни чисти и поддържани бъркалки. И така, за да може да си измиете бързо и лесно кофата, какво ви е необходимо? Необходима ви е една друга кофа с вода, ето като тази, която е напълнена до половината. И ще си кажете сигурно, баси, аз това го знам, за какво ми ги разправяш тия работи. Обаче, много се радвам, че го знаете това нещо, поздравявам ви, но аз ще ви отведа на следващото ниво и ще ви кажа как може да стане по-лесно, тъй като тези от вас, които са пробвали да си чистят бъркалките в кофа само с вода, знаете, че не става толкова добре. Точно за това, ние към тази вода взимаме и добавяме пясък. Строителен пясък добавяме. Е така. Сипваме си вътре пясък. И когато вътре в тази вода има пясък, тези песъчинки, които се движат заедно с с водния поток, те правят много голямо триене и това триене и ви изчиства вашата бъркалка много добре. Значи първо е така, си изтръскваме бъркалката, каквото може да падне от нея, и след това я слагаме в кофата с пясъка вътре, където сипахме, и почваме да въртиме. И когато си напълним обувките с вода и пясък, това значи, че бъркалката ни е почти измита. Естествено, тя няма да бъде напълно измита и ще е необходимо вие да си я почистите след това остатъците с една е така обикновена четка. Леко забърсвате бъркалката в средната й част, където няма как пясъка да измие толкова добре. Така че това е бързият трик, който исках да ви споделя бързо. Кофа с вода и вътре сложете пясък. Лятото, да знаете, тази кофа ще почне да смърди малко гадничко, но дръжте я някъде навънка и когато в нея има едри частици, които с водата се завихрят и осигуряват по-голямо триене, така пясъка ще ви измие по-бързо вашата бъркалка. Надявам се да ви е било полезно. Не забравяйте, може да го споделите с ваш приятел, колега, роднина, съсед или Чичо Гошо багериста, така че и той да се научи как да го прави това нещо много лесно. Следете ни в Instagram, Facebook, TikTok, даже може да ме следите и пред магазина, ако искате, за да гледате още такива полезни видеа с още тънкости, които ще ви споделяме. Хубава вечер ви желая! Очаквайте скоро следващото ни видео!